песни горят любов. Това е номер едно. Не правят да съна, не будут да съна. Не правят да съна, не будут да съна. Ардаба жапан, си var, kızanada var, ivarda var. Araba var, kızanada var, si var var. Ne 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 da da, oh. Това е урок любов. Здравейте на всички! По какъв повод се намираме ние, екипът на Море от любов и сълзи от щастие в село Царски извор? Дошли сме да изненадаме една прекрасна рожденничка на име Еда, която днес навършва 14 години. Поканена съм тук, няма да ти кажа още от кого. Сега ще помоля бабата да сложи първо короната на внучка си. Айде. Днес е 18 юли. Браво на Еда!